Има ли незаменими служители? Незаменими. Не, няма. Както нищо не е незаменимо на този свят и аз не съм незаменим. Ако има нещо незаменимо в една фирма, най-незаменимото са основателите. Те са най-незаменимите. Защото без тях, факт, че те се създали. Но и те са заменими. Факт е, че фирмите, основателите им умират и фирмите продължават. Apple е най-добрият пример абсолютно силен пример. Точно така, да. Същинския създател ще отиде и тя продължи да бъде най-успешната компания в целия свят. Ако има нещо незаменимо в една компания, това за жалост ще прозвучи малко безчовечно, не са хората. Те са абсолютно важни. Абсолютно важни са. Хората правят компанията. Спор да няма. Хората правят компанията. Обаче това, което прави компанията устойчива и което вкарва правилните хора в нея, е културата. Културата на компанията е това, което прави компанията. Културата